очите ми отвори, подарък ми направи. Обичаш ме, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори колко ме обичаш. Обичаш ме, Исус. Каквото и да става, знам, че ти си с мен. Няма на този свят сама да ме оставиш. Няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам, теб ще хваля. Ще изпея аз за тебе хвала. Слава. Очите ми отвори, подарък ми направи. Обичаш ме, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори колко ме обичаш. Обичаш ме, Исус. Каквото и да става, знам, че ти си с мен. Няма на този свят сама да ме оставиш. Няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам, теб ще хваля. Ще изпея аз за тебе хвала. Слава. Каквото и да става, знам, че ти си с мен. Няма на този свят сама да ме оставиш. Няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам, теб ще хваля. Ще изпея аз за тебе хвала. Слава. Сега много това стълби трябва да изкачваме. Винаги ти назад, кой ти пречи. Се не бойте. Рите и вращи на улитка. Гота. Целка е доста, майко ми, Боже, Господи, майко ми. Много цигане. Тате назаде, Каляне, назад тате, откъде? Нагоре, а? Айде нагоре. Нагоре. О! Делче.
Да се не заключи, че не имам ключ. Валентина да я дам на таткото. Да. Татко да ти е жива и здрава. Държиш ли я? Хубаво ли е, бебето? Да. Най-хубавото. Благодаря, живи, здрави. Вие също да сте живи, здрави. Добре, Боби. Мама, не мога да я цъкнеш, нали? Не. Айде на там да чекайте децата ми. Трябва да видим бебето. Айде, побеги. Дякую. Ето бебето. Той не виж там, бе, човек виж. Просто. Айде нас, нека семейно и... Кой да къде? Айде вие сега. Ставайте вие, двамата. Ай, двамата, човеко се кара. Ивчо! Айде, айде, всички. Давай, ще моля ми фанеш. Айде, добре. Моля, фанеш. Ще моля ми фанеш. Ако не се разбежда. Всички деца ли са тук? Назад, излизте Калянчо леко. Калянчо, Ивичи. Але ще ни крие колко. Аз не да чуде всичко на Бог. Мамо, 11-то дете. Да има деца. Нека да има деца. Фамилия, бе. Она баба каза нещо. Други месец, че няма паша, караме Боже. Баба казако нещо. То доктор Моника кара да прави. Баба каза, ако нараства да си Да си одат... Виж какво е така?
Надял тук да те снима камера. С бебето. Така. Дай ме та чанта, тата. Тук е, там е... Сега вози го, че съм строите. Ай, вънка да се добре да направим вънка някакво снимка. Как решите? На широко. Ето къде. Ай, го путило. Путило там на униера. Нещо не знае, че ще те слитам бръж. Ще някаква музика пише. Къп? Хайде, ще си купим дома, хайде. Е там на магазинчик, хайде. Хайде, там ще купим. Седи на пейката, Боби. Така, седи на пейката. Тега ще му талиш. Илияна сам. Илия. Кажи малко нутрата, бе. Не мога да мръдна. Хайде, ще снима ли нека? Айде, общо снимка. Те се нарвете, кой на земята, кой това под пейката. Крайките по дровото, па мога да се окрена да Валя да се качи. Валя да се качи на дървото. Тя се кача на жената. Кой ще качи на Галина отгоре? Аз? Айде. Ти си част от това, айде. Давай. Илия! Там е човекът да снима. Аз съм от камерата. Камерата му чали. Е там е. Водни ли сме? Свободни сте. Боби, ти не мърдай. Не дишайте. Давай, айде, кой ще докара колата? Кой ще го вози, бе? Това ще го вози. Давай колата тук, айде. Не ги докара да мога да снима човек, че се качи доказателство, че се отивате. Те тук сенки седи, там е. Боби, това 13-то ли е, бе? Аха. 13-то. Сега ще одиме на магазин. Че не се запитето, казах, че 13. Хайде, къде са моите... Може ли искам и аз да се снимам с Хайде, дръжтя нещо? Ама е така, баби ли? Айде, айде. Ами як? Гъмма. Хайде, снимай. Яла съм. Хайде тук. Хайде те. Ангелинка, аз не я пипаш. Само гледаш на там. Айде, Ивайло. Човека с парите. Снимин. Снимин! Той е така, Ангелина. Я, Ангелина, стой така. Я, Вардис. Какво прави? Няма да снимам тебе, защото... Хайде на само. Айде. Хайде, полите. Полите. Мама си е кралица, на Леля си е принцеса. Я ти казвам, Леля си е Ай, чао. Айде, мама,
Как у Мими? Здрасти. Ей, как ти бе, Помагам ли? Да ти отчупиш малко от това и топиш вино. Я ли да стопа? Да не ли трябва да си стопа? Айде, Това дойде да прави вода, вътре става ти за втора вика. питката и си топиш умърда. Изчакай малко. Това трябва да Сега се влезеш. Сега си влизаш вътре. Ти си направо вътре. Да си ни жива и здрава, добре дошла. Йойто концеленджи. Ама къде сте, Магдалена? О, хало. Е дурце. Айде. Това го внеси вътре. А не подаряваш подарък. Карай от чантата да видим какво си издал на бебето. И кой ще пожелаваш на бебето? Да е жива и здрава, послушна и всичко най-хубаво. Не, аз. Чакай. Ей, ти глед, чакай. Айде сега, кой ще е следващ? Айде, Лия, беги, дай на бебето подарък. И аз ли с тебе да Хайде, Илия. Оти го там до нея. Не желая. Какво ще й кажеш? Спасете се. На мене може би. Живо и здраво, Миличко, добре дошла. И много да ми радва. Не, бам. Мали. Има още много, ама съм много. Айде, я дойме на там, да влезна да искаме. Друг някой? Нито май нямам. Само, аз имам подарък. Ти си го даде? Аз имам